темата на днешната проповед съм озаглавил по-големите дарби. Християните винаги, особено в последните години, са имали един интерес към духовните дарби. Не знам за църква, която да не се вълнува, когато се заговори за тази тема. Но знаете ли, темата за духовните дарби е много популярна днес и в света. Живеем във време, когато има изострен интерес към свръхестественото. Новините за необясними и вероятно свръхестествени явления се появяват в централните новини и привличат голям интерес. Редовно се случва странни природни явления да бъдат тълкувани като посещения на извънземни, например. За феномени като Ванга или Нострадамус се пишат и снимат много книги и филми. Защо обаче хората са толкова гладни за подобни неща? Откъде идва този неутолим глад за паранормалното? Дълбоко в себе си всеки човек, колкото и силен и независим да изглежда, знае, че е уязвим и слаб. И търси нещо, което да му донесе стабилност, стабилност в живота и някаква обозрима сигурност в бъдещето. Интуитивно ние усещаме, че не сме сами в тази вселена, че има нещо невидимо, необяснимо, което неустоимо ни привлича, нещо, което е по-силно, по-умно, а вероятно и по-добро от нас. Това обяснява неизцелимата суеверност и религиозност на хората. През всички векове хората са имали религия и култ. Това всички учени го продължават да го преоткриват и да го потвърждават. Откакто свят светува, човеците са имали религии, в които са принасяли жертви и чрез тези жертви са се опитвали да влязат в взаимоотношения със своите богове. Да имат взаимоотношения с тези духовни сили, които те не могат да достигнат. И понякога във всяка религия хората са осъществявали някакъв контакт. Нещо, което ги е подтиквало да продължат в този път. Да продължат да се стремят да откриват невидимото, необяснимото. Обаче хората без Бога, без откровението, което Той ни е дал в Исус Христос, не могат от само себе си нито да разберат, нито да преценят какво е естеството на духовните сили, които се проявяват в религиите им. Ние, които сме повярвали в Христос и се наричаме християни, за разлика от невярващите хора, имаме ясно мерило за същността и за източника на всеки духовен феномен. Това мерило е свещеното писание, Библията. Затова и аз постоянно ви насърчавам. Четете това слово. Учете това слово. Помнете го. Размишлявайте над него. Защото чрез него ние разбираме източника на всеки духовен феномен в този свят. Но има още едно мерило, което често забравяме като християни. И това мерило е Божията сила. Самия Божий дух, Святия дух, който се проявява със своето присъствие в живота, в сърцето на всеки един християнин. Като християни-методисти, ние използваме също така като критерии за оценка личната си християнска опитност, здравия разум и християнската традиция през вековете. Разбира се, това, което ние смятаме за приоритетно, на което даваме предимство, винаги е Библията и свидетелството на Святия Дух. Понеже днес говорим за духовните дарби и понеже, както вече казах, за преценката им се нуждаем от Божието Слово, не можем да не погледнем какво е записано в 12 глава на посланието на апостол Павел към коринтяните. Апостолът започва своето поучение с думите: «Що се отнася до духовните дарби, братя, не искам да не разбирате. Вие знаете, че когато бяхте езичници, ви теглеше към немите идоли, които ви привличаха». Думата, преведена като привличаха, може да се преведе също така като отвеждаха в съд, в тъмница или на екзекуция. Може да се преведе и като отклоняваха от правия път или като заблуждаваха. Това са значенията, основните значения на тази дума.
Не е ли странно, че апостол Павел започва поучението си за дарбите не с подробна информация как действат, а като припомня на християните в Коринт как са живели преди това, преди да повярват. Те са били заблуждавани от нечистите сили и са били привличани и подтиквани да се кланят на фалшиви богове, на идоли. Най-важното относно духовните дарби е да установим кой е техния източник, скъпи братя и сестри. Днес има бум на духовното и свръхестественото. Навсякъде около нас виждаме да се случват странни неща. Идват хора преди няколко месеца, или може би няколко години, вече съм забрал точната дата, но бяха казали за човек, който прави безкръвни операции само с ръката си. Или пък за хора, които се издигат над земята и левитират. Или за хора, които могат да ти кажат какво ще ти се случи. Обикновено това, което ти казват е, че ще се разболееш, кога ще умреш и всякакви такива лоши неща. Обаче, случват се постоянно тези неща. И знаете ли, в църквите също се случват тези неща. В църквите, особено така наречените харизматични църкви днес, стават странни неща. Хора реват като говеда, куткодякат като кокошки, тичат, правят странни движения и казват, че това е Святия Дух. Какъв е духовният източник на тези проявления? Това е най-важното, което ние трябва да установим днес. Тези дарби, за които Божието Слово говори, кой е техният източник? За да можем ние с радост и с цяло сърце да кажем, аз искам това да се случва чрез мен. Веднага след като им припомня какви са били, живота, който са живеели преди, апостол Павел казва на коринтските християни, за това ви известявам. Ето за това. Понеже сте живели по този начин, понеже демоните, нечистите духове са ви теглили да се кланяте на фалшиви богове, ето за това ще ви обясня нещо важно. И чуйте какво им обяснява той. Никой, като говори с Божия дух, не казва да бъде проклет Исус. И никой не може да каже Исус е Господ, освен със Святия Дух. Защо е толкова важно апостола да започне с тези думи своето поучение за дарбите? Вече ви казах, защото най-важен е източника на едни дарби. Спомням си, когато бях още невярващ човек и веднъж срещнах един християнин, един човек, който впоследствие ме доведе до църквата и той говореше за, стана на въпрос за Ванга. И аз казах, единственият грях на тази жена е, че казва истината на хората. И той каза, тази жена е вещица. И аз бях попарен от тези думи. И казах, не, това не може да бъде. Обаче това заинтригува моето внимание, хвана моето внимание. И впоследствие това, че той ми каза истината за тази жена, чувайте всички, които, може би някои, които ще гледат по интернет тази проповед, Ванга е вещица, магиосница, която действаше чрез нечисти сили. И това на мен ми хвана интереса. И впоследствие отидох при истинския Бог. Святия Дух ме доведе до истинския Бог, до Исус Христос, когато изповядах за Господ. Ето това пише в Божието Слово. Никой не може да каже Исус е Господ, освен чрез Святия Дух. Ако вие сте дошли в момент във вашия живот, в който си казали Исусе, ти си Господ. Ти си живия Бог в плът. Ти си моя Бог, на теб ще служа и теб ще следвам през целия си живот. Това е дело на Святия Дух в живота ви. Ако вие сте нямали този момент, вие не сте християни, скъпи братя и сестри. Вие може да вярвате в Исус като Спасител, в Исус като Изцелител, в Исус като Дарител, в Исус като Добър Учител или каквито и да и други. Но ако вие не вярвате, че Исус е Господ, вие сте още в греховете си. Ако вие не сте го направили свой Господ, вие сте още в греховете си. Сега трябва да ви кажа нещо много важно. И чуйте добре това. Ние не вярваме в духовните дарби. И преди да ме замеряте с камъни и да казвате, че не съм
пастор, който проповядва Библията, нека да обясня. Ще ви кажа в какво вярваме. Вярваме в Бог Света Троица, в Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. Ние не вярваме в нещо, както не вярваме в кафе-машината или в прахосмукачката. Ние вярваме като християни в някой. Ние вярваме в един Бог, който съществува в три конкретни личности. Този някой, този Бог, не е безлична и абстрактна божествена природа, а три личности, които обичат хората и искат да имат взаимоотношения с тях. Една от тези личности е Светия Дух. Към какво се стреми Светия Дух? Хората да повярват, че Исус Христос е Господ и да го направят свой Господ. Към това се стреми и това прави Светия Дух в този свят. Не само във вас, скъпи братя и сестри, но и във всеки невярващ човек в света. Ние като християни-методисти вярваме в предварителната благодат на Бога, че Бог подготвя хората и ги довежда до мястото, в което да кажат: Исусе, ти си Господ. Аз съм един грешник, който заслужавам твоя справедлив съд и гняв, но ти си Господа и ти си моя Спасител. И това е Святия Дух, който ви е довел до това място. Затова казвам, че не вярваме в дарби. Вярваме в една личност. Една личност на Святия Дух, която се проявява и дава определени неща на християните и на другите хора. Святия Дух винаги е бил и ще бъде Духът на истината, Духът на Христос, и винаги свидетелства вярно за Божия Син. Това прави Святия Дух, когато различните християни проявяват духовни дарби. Аз съм бил поучаван преди години, че духовните дарби са това е шоколадче малко. Идва Господ до мен и ми дава една дарба. Благодаря. Дава ми една дарба. И аз се радвам много на тая дарба. Ей, имам си дарба. Толкова е хубаво. Ей, Бог ми даде дарба. Мога да говоря на езици. Или веднъж се молих за моята сестра или жена и Господи изцели от главоболие. Алелуя, имам си дарба. И си я прибирам в джоба и казвам вече: аз имам дарба, скъпи братя и сестри. Бог ми даде дарба. Каква дарба ти даде, скъпа сестро или скъпи братко? Каква е дарбата на Бога? Когато Христос се възнесе отдясно на Отца, каква дарба даде Той на хората? Нека да ви попитам. Каква дарба даде Господ Исус Христос на хората от Отца? Светия Дух, скъпи, няма да ви карам да мислите повече. Светия Дух, третата божествена личност, дойде и заживя в християните. Изпълни ги, облече ги, както пише в Словото. Светия Дух облече Гедеона. Светия Дух, личността на Бога, облече християните. Той беше даден, скъпи брати. Ако вие днес имате Светия Дух, вие нямате дарби. Вие имате Бог в себе си. Вие имате личността на невидимия, вечния, безсмъртния, прекрасния Бог. Какво са дарбите? Това ли е дарбата? Аз не вярвам в нещо, скъпи брати и сестри. Аз вярвам в Светия Дух, Божият Дух, който дава проявление на своята божествена природа, любов, милост, доброта чрез християните. В това вярвам. И нека да ви кажа какво казва и Божието Слово. На всеки се дава проявяването на Духа за обща полза. Бог нарича в Словото си
Дарбите на Святия Дух, проявяване на Духа. Проявление, манифестация или показване на нещо невидимо. Святия Дух, който е невидим, по някакъв начин се изразява, се показва, изразява чрез християните. Това е същността на духовните дарби. Много хора днес са обладани от тази идея да разберат какви духовни дарби имат. Питали съм, или съм чувал да си върна, а ти каква духовна дарба имаш? Сякаш питат, а твоя смартфон каква марка е? А, аз имам по-нов. И говоря с ирония, но това наскърбява Бога. Защото Светия Дух не е просто някакво си нещо, което да използваме. А Той е личност, която иска да има взаимоотношения с нас. Когато Святия Дух действа чрез някой, се проявява чрез някой, това е за да бъде истинска и автентична тази дарба, която се проявява. Този човек трябва да има едни дълбоки основани на жива вяра в Христос, отношения с Бог, Света Троица. Ако нямаме тези взаимоотношения, нека чуйте и това. Ако се проявяват дарби в живота ви, те са от дявола. Те не идват от Божия Дух, скъпи братя и сестри. Днес има хиндуистки култове, в които се случват неща, които се случват и в някои църкви. Хората се тресат, падат на земята, говорят на някакви странни езици, изпитват чувства на любов, на мир, прегръщат се и казват, о, толкова е хубаво, толкова е прекрасно. Източника на тези емоции обаче не е живия Бог, а един, който се представя за ангел на светлината. Вчера четох за едно момиче, забравих точното име, която е била монахиня в един манастир католически. В един определен момент тя се изповядала на своя отец и това е истински документиран случай. Тя се изповядала на своя отец, че е изключила завет с Сатана, договор с Сатана. Какво започнало да се случва с това момиче? Тя започнала да се издига на един метър над леглото си в легнало състояние. Тя започнала да говори на няколко езика, които преди това тя е била немскоязична, започнала да говори още няколко земни езика. Изведнъж. И това е документиран случай. Няколко свещеника идват в продължение на 2 дена, се молят за това момиче. Накрая тя е освободена. И тези дарби вече не се случвали. Халелуя! Тези дарби тя ги загубила. Слава на Бога! Не ни трябва такива дарби. Защото когато дарбите, източника им е дявола, по-добре изгонете дявола от душата си. Нямайте нищо общо с него. Останете си едни сухи, елементарни, традиционни методисти, които не говорите на езици и не са молите за болни. По-добре останете такива, но запазете вашите истински живи взаимоотношения с Святия Дух, с истинския Божий Дух, а не с различни фалшификати. Днес живеем във време разделно, скъпи. Бог е изпратил своите апостоли и пророци в този свят, но дявол е изпратил и своите пророци и лъжеучители. Днес е време, което Павел нарича усилно тежко време, в което малцина ще оцелеят и ще съхранят живата си истинска вяра в Христос. Не ви говоря за да ви плаша, говоря ви за да ви насърча да се хванете още по-здраво за Исус Христос и да развивате и да се молите и да задълбочавате взаимоотношенията си с Него. Защото живеем във време разделно. Понякога съм
отивал при хора, които говорят на така наречен. Извинявай, аз не съм против езици, това искам да уточня. Не съм против непознати езици, когато това е дарба, дадена от Бог Святия Дух. Не съм против това. Но просто това най-много съм виждал да претендират хората, че от Святия Дух. Затова говоря за това. Затова говоря за тази дарба. Но не искам да ме разбирате погрешно. Бог дава различни дарби. Когато Той желая да дари, да се прояви по определен начин чрез християните, никой не може да му каже, ти защо правиш това. Обаче, съм говорил с християни, които... Айде, няма да използвам така саркастичен език, но говорят на някакъв... на някакви странни срички навързват, говорят и го правят по време на богослужение и съм им казвал, добре, защо го правиш това сега? За да те чуят хората. Защо го правиш? Им казват, ами аз изграждам себе си. Изграждам себе си във вярата. И тук бих задал въпроса, ами ти казваш, че имаш духа. А духът владее ли живота ти? Има ли духът, има ли теб? Изграждаш ли църквата Христова с дарбите, които твърдиш, че имаш? Как се проявява духът чрез теб? Как служи на другите чрез теб? Божието Слово ни казва, че проявяването на духа е за обща полза. Не за лична полза, за лична употреба. За обща полза. Защото Бог е загрижен благовестието да се проповядва на всяка твар и всеки човек да дойде до познание на живия Бог, да се преклони пред Неговия Син Исус Христос и да го изповяда за Господ. Светия Дух и Неговите проявления целят Исус да бъде издигнат като Господ, отново казвам, а не като изцелител, дарител, спасител или велик учител. Да, несъмнено, Той е всичко това. Несъмнено, Христос е и дарителя, този, който ни кръщава със Святия Дух и с огън. Той е този, който ни дава всички благословения. Несъмнено, Той е великият учител. Той е самата истина въплатена. Той най-ясно и най-правилно ни учи за Бога. Несъмнено, Той е изцелител. Някои от вас са преживявали Неговата изцелителна сила. Бог върши чудеса и днес. И Бог е жив. Но Светия Дух е загрижен хората да повярват в Исус Христос и да го направят свой Господ, Господар. Нека да ви приведа и няколко цитата, няколко места от Свещеното Писание. В Деяния 16 глава, 14-15 стих е описан един случай в служението на апостол Павел, в който Лидия, богата жена от Тиатир, повярва в Господа и се кръщава. След това тя кани Павел и неговия апостолски екип в дома си и казва думите, а ако ме признавате за вярваща в Господа, влезте в къщата ми и останете. Не е било нужно много време на тази жена, за да разбере нещо важно и да приеме Христос за Господ в живота си. По-надолу в същата глава Павел и Сила са затворени в един затвор. И какво правят те? Молят се и пеят химни на Бога, това, което правим и ние в църква днес. Пееме химни на Бога, възхваляваме Бога и се молим. И какво става? Земетресение, вратите на затвора, на затворниците се отварят, веригите падат. Чудо! И началника на затвора, надявам се всички, да не са всички началници като него, обаче човека си спал в този момент. И решил, че трябва да се събуди и като се огледал, какво вижда? Отворени килии и си помислил, че затворниците са избягали. Хваща меча да си самоубие, защото това е
и без това е наказанието за когато си изтървал някой. Ако си изтървал един затворник, трябва ти да умреш вместо него. Ако си изтървал 20 затворника, трябва да умреш, предполагам, в големи мъчения. Така че той човек е бил ужасен от перспективата и искал да се самоубие. Обаче Павел се провиква от килията. Не си прави никакво зло. Всички сме тук. И какво се случва? Какъв е ефектът от това? Човек е разтреперен, отива, пада в краката на Павел и казва, какво да направя, за да се спася? И какво му казват те? Повярвай в Господ Исус и ще се спасиш. Ти и дома ти. Каква дарба се проявява тук, скъпи братя и сестри? Божия дух говори и се проявява чрез тези свои апостоли. Но има ли значение всъщност каква дарба се проявява? Важното е, че Светия Дух подейства в този човек и го доведе до вяра в Исус като Господ. Имайте предвид, че този човек е римлянин. За един римлянин единствено императора е Господ. Това е държавна измяна, която се наказва със смърт. Но нещо се промени в този човек. Нещо докосна сърцето му. И той реши да предаде целия си живот на Господ, да направи друг човек свой Господ. И друг Бог. Истинския Бог, свой Господ. Вече започваме да разбираме каква е целта на проявленията на духа. Нека си спомним деня на Петдесетницата, когато дарът на духа беше даден на учениците на Исус. Свещеното писание ни свидетелства, че те са говорили на непознати за тях езици за какво? За великите Божии дела. Спомням си, ще си позволя пак накратко да бъда ироничен, когато бях преди години на една конференция християнска, в която имаше хора от различни църкви, как един брат от една такава харизматична църква дойде при мен, понеже разбра, че съм методист. И каза, брат, ти си методист, нали? Викам, да. Вие нямате кръщение със Святия Дух. Сега ще се моля за тея да приемеш Святия Дух и да говориш на езици. И почна да говори да трака нещо. Да говори. И в един момент го чувам, казва на английски, обичам те, Мация, обичам те. Аз го разбирам, понеже говоря английски. И аз казвам, брат, ти не говориш от Святия Дух. Моля ти се, дръпни се от мен. И веднага няколко човека отстрани настръхнаха и казаха, ти хулиш Святия Дух. Ти хулиш Святия Дух. Нямавай да не похулиш Святия Дух. Ако това е Святия Дух, аз няма да го похуля, но това не е Святия Дух. Можете ли да разпознавате подобни неща? Това е критично важно за вашето спасение, скъпи. Защо? Защото с това започва поучението за духовните дарби. Ако вие не разпознавате един лъжеучител, който ви претендира, че има някакви духовни сили и дарби, на къде ще ви заведе той? Оставам на вас отговора на този въпрос. Духът се проявява, за да се прослави Исус Христос и хората да го приемат като Господ. Това е целта и на Бог Отец обаче. И може да кажете, къде го четеш това, къде го виждаш това? Ами в Свещеното писание. В Филипяните, втората глава, посланието на Свети апостол Павел към Филипяни, втората глава се казва така, Бог го възвиси, т.е. възвиси своя син Исус Христос, най-високо, и му даде името, което е над всяко друго име, така че в името на Исус да се поклони всяко коляно от небесните и земните и подземните същества и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бог Отец. За слава на Бог Отец. Това е целта. Всички да се поклонят, да поленичат пред Господ
и да кажат: Исусе, ти си Господ, единственият Господар на небето и на земята и на моя живот. Целта, това е целта. Всички да се покорят на Исус като Господ и да се слави Отец чрез Сина. В Сина, чрез Духа. Ето това е едно библейско разбиране за духовните дарби. А кои са по-големите дарби? Да се върнем на заглавието на проповедта. Ами тези, в които в по-голяма степен изпълняват тази цел. Затова и апостолът започва изброяването на дарбите с апостоли. Нека да видим какво казва. Бог е поставил някой в църквата: първо апостоли, второ пророци, трето учители, после чудеса, после дарби на изцеление, после помагания, управлявания, разни езици. Защото първите служения, които изброяват в този списък, целта им е да доведат хората до покорство на Божия Син. Последните дарби в много по-малка степен служат за тази цел. Да, и те служат за същата цел, но в много по-малка степен. Когато църквата е трябвало да бъде укрепена, в свещеното писание се вижда Бог кого праща? Някой глосолал? Тоест някой, който говори на езици ли? Не. Изпраща апостол или пророк да утвърди църквата. Изпраща учител да утвърди църквата. Четете Деяния на апостолите и ще видите. Защо Бог не изпраща някой с изцелителни дарби, а изпраща учител и пророк? Защото това в най-голяма степен служи на тази върховна божествена цел. Всеки да повярва, че Исус е Господ, и всяко коляно да се преклони пред Него, и всеки език да изповяда, че Исус е Господ за слава на Бога Отца. Апостолът накрая сравнява и езиците, и пророчеството, и заключава, че християните трябва да се стремят да пророкуват. Защо? Защото това изгражда църквата. И завършвам с няколко въпроса. Проявява ли се Духът чрез вас днес? Как се проявява Духът чрез вас днес? Какви са взаимоотношенията ви с Него? Познавате ли го? Или само сте чели за Него в Библията? Копнеете ли Той да се проявява все по-силно във вас за благословение на останалите християни? А за спасение на невярващите? Кога за последно сте споделяли благата вест с някой човек, който се нуждае от Христос? Господ е Духът, казва Словото. Предайте се днес на Неговото ръководство, за да може Той да издигне Исус Христос като Господ в живота ви. И във всичко това да се слави Бог Отец чрез Исус Христос. На Него да бъде цялата слава. Амин. Нека се помолим. Боже святи, ние осъзнаваме, че понякога сме виждали в Твоите действия просто действия и проявления. Но сме били слепи за това, че Ти си там, Господи, и Ти вършиш нещо. Помогни ни да се стремим към Теб, да развиваме нашите отношения с Теб. Да общуваме с Твоя Дух и да Ти опознаваме все по-добре, Господи, за да може всичките ни дела, думи да служат на нашите братя и сестри, да служат за обща полза, Господи. Понеже и самият Ти, Господи Исусе, ни показа това. Ти не дойде за да Ти служат. Ти дойде за да ни служиш. И Ти си тук да ни служиш сега.
отдаваме ти слава и почет. Прекланяме се пред теб, Господарю наш. И те молим, нека това преклонение да не бъде само на думи, но наистина да си тръгнем от тази, от това събрание със страх Божий и да носим благата вест, където и да ни изпратиш. Молим се за всичко това в името на Исус Христос. Амин.